тия тунели на Дженова са готини. По целия град са само тунели. БМВ-то шо не изпреварва камиона? В принцип имаше и са за камионите, ама винаги сме го карали бързо. Сега не е имало проблем. Ай, фащаме от тук Александрия Торино нагоре. То мост много е кефи. Огромен е. То на видеото не мога да се види колко е як. Обаче е жесток мост. Как подскача, възглавните са му паднали долу. Е,
Ей, Мазаратото уникално. Тия педераси имат гнусния навик да светкат. Еви, тъпите копалета, бе. Вместо да даде мигач, като те изпреварват и светка. Клипче ще го кръста в тунелите на Дженова. Тук виждаш слънчева светлина за малко и пак в тунела. Са много готини диодни лампите на тавана. Как думка рамаркето направо. Това ако возиш, примерно, телевизори, ще станат на нищо. Трябва да мина през сервиза да го правят. Вижте какви такива резервуари, как са ги направили, много като по филмите. Само някакъв замък такъв на Междузвездни войни.
11 минути само тъмница, нищо няма се скива от клипчето, ама който има търпение, в смисъл и му е интересно какво е под Дженова, е това са тунели. Ай, няма смисъл да снимам то. Изнервящо село. Егат и отдеве спах сигурно 3 часа. Отидох пред фирмата, където трябваше да ме товарят. И има там едно клипче такова. Седим от Пимк. Приказвахме, викам брато, чай, аз ще си легна на леглото и па ще си говориме. И като легнах и по едно време, ама аз 12:30 отидох, нека 3 и нещо, то пич ми вика, а брато, виката да товариш, ега май сега след малко. И то така жега яка. И сега пами се спи. Ама тая нощ миналата не можах да спа. В смисъл не знам към колко заспах. Към 2 може би. И в 5 часа нека се събудих. Беше уникална жега тая нощ. Може би първата жестока жега, където ме фаща за тази година. Сутринта в 5 часа беше 26 градуса. Не се диш. После захладня към 7, беше 22 градуса. Много интересно. Ево моренцето долу. И кърпчета. Тук от Дженова се фащат влаковете за Сицилия. Той през Савона, ако продължа още малко, ама от тук е по-преко. През Савона също се отива в Торино. Еха, след малко ще вали, ама яко. Добре, бандата, 15 минутно клипче, само тунели. Тук вече тръгваме нагоре за Торино. Ай, бандата, много весело. Ай, то ще ме изпреварвали с това мини. А, отдаве, точно преди да почна да го правя това клипче, ме изпревари един Ягуар с русенски номер. Много така странна кола за работещите тук, защото по принцип тук тия, където бачкат, взимат много повече пари, отколкото в България. Обаче никой нормален няма да си купи Ягуар. Защото Ягуара си е кола за газари. Бензинова. В смисъл има и дизелови Ягуари, да? Ама те са с Ford двигател и те са по-нови. То беше от тия суверен. Баш баровските Ягуари, които всичките са бензинови. От тех няма дизел. И много се очудих. С русенски номер.
малко има един шел, където пълно с румънци. То предишният камион, където го изпреварих, беше румънски. Това малкото камионче и то румънско. Много весело.